Ден 1230. Днес има интересни новини от Донец. Тук украинските въоръжени сили унищожиха централен руски склад за боеприпаси, пълен до краен предел с ракети и снаряди. Унищожавайки тонове от тях с един единствен удар, украинците значително намалиха руската огнева поддръжка и отвориха небето за своите самолети да извършват опустошителни въздушни удари по най-голямата концентрация на руски сили, наблюдавана от началото на войната до сега. Службата за сигурност на Украйна в тясна координация с други части използва първите тъмни часове на вечерта, за да нанесе опустошителен удар по ключовия руски склад за боеприпаси в Харциск, близо до Донецк. Камикадзе дронове успешно пробиха руската противовъздушна отбрана, като експлозията предизвика масивна детонация, разтърсила околността. Очевидци съобщават за огромни огнени кълба, осветяващи нощното небе, придружени от непрекъснати мощни взривове, чути и усетени на километри разстояние. Въз основа на интензивността, вида и звука на експлозиите се предполага, че складът е съдържал хиляди тонове боеприпаси за реактивни системи за залпов огън и противовъздушни ракети, старателно складирани за предстоящото руско лятно настъпление. Този масивен удар идва в критичен момент, като значително подкопава руските приготовления за планираната голяма офанзива в посока Покровск. Руските сили са концентрирали приблизително 110 000 войници под командването на 8-ма общовойскова армия, която е натоварена с основната роля в настъпленията от Велика Новосилка до Покровск. Подчертавайки стратегическото значение на района, както вероятно си спомняте, командирът на 8-ма армия, полковник Руслан Горячкин, беше елиминиран преди седмица при прецизен удар с Storm Shadow. Очевидно е, че не става дума за медийни победи или фотосесии в Днепропетровска област. Истинската цел на тези 110 000 войници е Покровск, който е основният обект на руската лятна офанзива. Изправени срещу толкова масирана вражеска концентрация, украинските въоръжени сили стоят пред огромното предизвикателство да неутрализират над 100 000 руски войници за кратко време. Поради това Украйна търси по-реалистични решения, като стратегически се съсредоточава върху осуетяването на руските нападения още преди да започнат, правейки ги хаотични, слаби и следователно по-лесни за неутрализиране. Ударите по централни складове за боеприпаси, като този в Харциск, критично нарушават руската логистична верига. Тези големи складове обикновено получават боеприпаси с влакове, което ги прави особено уязвими. Украински кибератаки са проникнали в руската железопътна система, позволявайки почти в реално време проследяване на движението на доставки. Често само минути след разтоварването на боеприпасите, украински дронове или ракети с прецизно насочване унищожават новополучените запаси. От основните складове боеприпасите се транспортират към фронта с камиони, разкривайки още една уязвимост. Русия често използва големи конвои за тези прехвърляния, правейки ги лесно забележими и изключително податливи на прецизни удари с химарс или дронове. Украинското разузнаване понякога прилага още по-сложен подход, позволявайки доставки да минат необезпокоявани, проследявайки обаче движението обратно към по-големи скрити бази и така идентифицирайки цели с висока стойност, подходящи за масивни удари, които унищожават много по-голямо количество боеприпаси. Скорошният удар по Харциск оказва дълбоко въздействие върху руските бойни способности. По-специално унищожаването на боеприпаси за реактивни системи за залпов огън значително намалява наличната артилерийска поддръжка за руските наземни настъпления. Едновременно с това унищожаването на големи запаси от противовъздушни ракети отслабва руската отбрана, осигурявайки по-голяма оперативна свобода на украинските самолети и хеликоптери. Тези развития пряко облагодетелстват украинските защитници, като значително намаляват заплахите и излагат руската пехота и механизирани части на сериозни рискове поради липса на прикритие от огнева и въздушна защита. Като цяло, докато руските сили се събират в рекордни мащаби, решени най-накрая да превземат стратегическия град Покровск, украинските защитници трябва да останат изключително креативни. Внимателното избиране на цели като висши командири, логистични центрове и големи складове за боеприпаси е от ключово значение за намаляване на руската оперативна мощ. Тези целенасочени удари принуждават руските командири да започват прибързани, слабо подготвени настъпления, превръщайки численото им превъзходство във възможност за украинските ветерани да нанесат опустошителни удари. В крайна сметка, проактивната украинска тактика, включваща саботажи, прецизни удари и логистични смущения, ще бъде решаваща за този критичен етап от войната, като потенциално ще неутрализира руската лятна офанзива още преди тя да набере инерция. Ако намирате този репортаж за полезен, моля подкрепете ни, като харесате и споделите видеото. Също така можете да се абонирате за канала, като натиснете върху флага вдясно. Благодаря ви и ще се видим в следващия репортаж от фронтовете на Украйна.